Rarity, ти какво ще правиш през новата година? Нищо, мисля да поканя една приятелка у нас за два вечери. Две вечери. Ау, коя ще е тя? Ти, срамзливки. О, много ти благодаря, искрице. Извинявай, чаровнице. Няма проблем, мила. Уф, аз съм гладна още. Учи да си взема нещо за хапване. Добре, Рембо. О, колко готини неща. Ще взема ето тези кексчета да има за всички. Хей, приятели, взех ви кексчета. О, мерси, Рембо, даш. Мерси. Ебълче се, откъде научаваш този акцент? О, от фермата. Ням, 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 ням. Опитайте ги, вие много са вкусни. Ням, ням, ням. Пинки Пай, какво? Те е прихванал. Прихван ме! Пари! О, не искам да ги виждам тези неща. Махни ги. Е, така е много по-добре. Нямам търпение за новата година. Хей, да знаеш, Кейден, аз ще отида при Селестия. После ще се върна. Добре. Хей, Сис. Да. Тия. Какво правиш? Ами гледам като спайк. Кога ще идва новата година? Добре, ние гледаме пред терасата и гледката е супер. Страхотно, чудесно, но аз трябва да наблюдавам за Трикси. Какво? Защо? Какво е станало? Отвлякла ли си понитата и Рембо даже ги спаси? Ти не разбрали? Не, даже не съм и чула. Оле. Добре, аз отивам горе да наблюдавам. Добре. Бонита, вярно ли е, че сте били отвлякани от Трикси? Да, вярно е, Уно. Защо не ми казахте? Аз казах на Селестия, но тя отрече. Добре. Какво е станало? Нещо сериозно. Добре. И така, виждаш ли звестите? Отивам да си взема нещо за хапване.